са винаги децата. Ето тези сладки хлапета, например. Елате, сладури! Открият сладка изненада и да получат награда. Малки сладурчета, готови ли сте? Чудесно! Готови? Браво на малките сладури! Ето тези малки сладури от отбор Жили Бони успяха първи да намерят своята награда и да получат своята изненада. Затова наградата отива при отбор Жили Бон. Заповядайте. Погледни ги само, колко сладки малки